Добро утро от брега на морето, северен плаж Приморско. Вижте колко е красив отново изгрева тази сутрин. Аз съм специално заради вас тук да ви поздравя, да ви кажа добро утро, да ви покажа красивия изгрев, да си направим поредната морска разходка. Все още можем да си позволим да ходим боси по брега. Ето, водата все още е топла, много приятно, а изгрева е страхотен тази сутрин. Ето, вижте колко цветове, колко нюанси може да се видят в този изгрев. Точно като есенен изгрев с златисти, оранжеви цветове, красота. Вижте колко е красиво. И това е едно наистина райско кътче, съчетано планина, море. И ако имаш възможност всяка сутрин да посрещаш тук изгрева, няма по-хубаво нещо от това. Искам да ви пожелая с този красив изгрев един наистина хубав, усмихнат слънчев ден. Заредете се, тръгнете с усмивка днес на работа. И имайте една щастлива и прекрасна седмица. Благодаря ви и до скоро!